Най-често задаваният въпрос е какво се случва, доктор Стоянов, когато импланта бъде срязан по някакъв начин. Или бъде спукан, или така нататък. Значи той не може да бъде спукан. Имплантът може да бъде нарушена неговата цялост горе-долу при три ситуации. И аз винаги казвам така малко в рамките на шегата. Първата е, ако Майк Тайсън с всичка сила ви ударя в областта на бюста. Нали разбирате? Защото неговата сила на удара е 700 кг на квадратен сантиметър. Може и да го спука. Второ, при много тежка катастрофа. При много тежка катастрофа, когато реброто отвътре се щупи, остеят ръб на реброто отвътре навън среже имплант. Или когато някой ви наръга с нож в областта на гърдите. И при трите случая това, че импланта е срязан, ще бъде най-малкият ви проблем. Ето аз нарочно съм срязал един имплант, за да го показвам на пациентите. Това е имплант също на фирма Макдан, също така нареченият стил 410 като този MF, само че друг размер. Вижда се и от самата така проба, така да се каже, че този гел, дори при стискане, той веднага се прибира, заема същата позиция, каквато е, т.е. той не може никога да изтече някъде навън. Той не е опасен за здравето изобщо. Дори да е нарушена целостта, на втория етап изчаква се, да здравее всичко това нещо, ще се извади. Той няма да отиде никъде.